Премиерът Бойко Борисов призова феновете на Левски сами да се грижат за отбора си, ако иска той да изглежда във вида, в който си го представят. Това заяви той в началото на срещата с представителите на сините фенове. Питах, проектозаконът на Валери Симеонов не ли е противоконституционен? Няма ли да доведе до възможни огромни загуби за България от евентуални искове срещу държавата? Беше ми казано, че ще провериме дали е незаконен, дали противоречи на Конституцията, което на мен ми се струва крайно несериозно, да предлагаш някакъв закон без да е проверено какви ще са последствията за държавата, навързвайки всичко, което се е случило през последните 6 години, начин на управление, това няма как да стане без държавата да го допусне. Ще продължа думите на Адриан. Промяната на модела не е нещо, което ще се случи днес за утре. Това е нещо, на което ние трябва да посеем семената днес, да работим усърдно и след години да почнем да берем плодовете. До някаква степен бих отчел положително факта, че срещахме разбиране от премиера и от министрите, които бяха на срещата, че този модел не е устойчив. Предложението е лотарийните игри да се извършват само от държавния тотализатор, а не и от частни фирми, както е в момента. Промените в закона за хазарта на практика предвиждат национализация на частния бизнес. Крайна сметка, след днешната среща ние трябва да обявим и някакви резултати. Според мен резултатът е такъв, че порочният според нас модел бащица най-сетне беше признато от представителите на държавата, премиера и министрите, че наистина има проблем в това нещо, в този начин на управление. И аз считам, че този модел ние определено не сме готови да го заменим на готово с нещо ново, но мисля, че поставихме една малка крачка, но крачка, която е от един дълъг път, който трябва да извървим в тая посока. Феновете настояват собствениците на клуба да обръщат повече внимание на привържениците, защото те са в основата на структурата на тима. А дали ще има протест, ще се разбере до дни.